Листните въшки атакуват вашите рози и касис, а не искате да използвате химия, има просто и безопасно решение, изпитано с години. Ще ни трябват само 3 компонента. Взимаме 10 литра топла вода. Добавяме 40 грама настърган домашен сапун. Сапунът е нужен, за да може разтворът да прилепне към листата. Сега сипваме 200 грама пресята дървесна пепел. Пепелта не само отблъсква въшките, но и служи за подхранване. Разбъркваме всичко старателно и оставяме да престои няколко часа. След това прецеждаме разтвора през тензух или сито. Това е необходимо, за да не се запуши пръскачката. Вече нашият екоинсектицид е готов за употреба. Ключов съвет: третирайте растенията вечер или в облачно време. Така ще избегнете изгаряния по листата. Обърнете специално внимание на обратната страна на листата. Точно там се крият листните въшки. Практически извод: този прост метод ще избави градината ви от вредители. Опитайте сами и вашата реколта ще ви благодари.